Мамо, ти в тази брошурка хареса ли си нещо? Ето зето Ели лепи лепенки. Не искаш кафе машина, не искаш Не иска пивтия. вентилатор смотан не искаш. Уред за здравословно готвене не искаш. Че ще ме размят, че е намалено. Абе, аз не съм рус. Да не си от Русия, бе, да. Не от Русия, рус като цвят на косата. Да не съм славен би. Не съм. Иличка. Иличка си. Не си Елза, Ана си. Защо трябва да си Елза? Не можем да си Ана. Дето прави лед? Ана е по-шампа. И повече се забавлява. Или ти искаш да имаш магии? Ами ти си ги имаш магиите. Всеки си има неговите магии. На Елза има майска. Ама това нищо не означава. Но е най-самотно. Самотно ли искаш да си? Ми тогава по-добре си избери нещо с по-малко магии и не си самотно. Сега. Има всичко са добри. Абе, смокинки е моя малка. Не съм смокина, бе, тате. Що пък да не си смокинка? Ду-ду-ду-ду-ду. Мамо, откъм една смокинка. Не съм Да, изядем. смокиня. Не съм смокиня. Не ти ли прилича на малка смокинка? И ние като всички такива в момента. As the way is go, shine it, show you. See you. It's like I need the world to solve it. Oh, you got it. Нещо за... Ох, на здраве! Ох, на здраве! Гуши! Гуши! Чакай, бе, или не така, бе, държа кафето, щяка. You can be a taste of skill. No. Гуши! Ела на гушито! Ела на гушито! Какво са правите, момичета? На гуши са. Знаеш ли какво приличаш на стъпан червей, а пък те буша? Тъй аз отивам до магазина да ти купя твоите работи, да не вземеш да припаткаш. И минавам през туалетното, обличам се и скачвам нагоре. Да. Какво бе, тате? Бе, ти питаш, знаеш ли, аз ти казвам не. Не знам. Знаеш ли какво мога да правя? Да. Не мога. Как трябва да ти се питаш?